24 февруари 2022 година, в 4 часа и 30 минути сутринта, два руски танкера в Азовско море започват да се движат директно към Мариупол по най-краткия маршрут от Ейсек. Това нетипично поведение се появява на радарните екрани в щаба на бреговата отбрана на летище Мариупол. Там офицери от различни подразделения, отговарящи за украинското крайбрежие, стигат до извода, че руското нахлуване в Украйна е започнало. Издава се заповед за започване на миниране на водите в близост до морското пристанище на Мариупол. Само няколко часа по-късно тази хипотеза се потвърждава, когато градът е атакуван от артилерийските установки на руски кораби, които, изглежда, използват танкерите като щит. Едновременно с това руски крилати ракети, щурмова авиация и наземна артилерия започват да обстрелват украинските отбранителни позиции на изток, давайки официален старт на боевете за Мариупол. Нашествениците също така целенасочено атакуват щаба на бреговата отбрана, но не нанасят сериозни щети. Въпреки това работата на центъра е прекратена, тъй като повечето военнослужещи са дезориентирани от внезапното нападение. Давид Касаткинс, позивна химик, лейтенант от 2-ри батальон на бригадата на НГУ Азов, поема командването и възстановява поне частичен ред, за да започне организирането на по-нататъшната отбрана на Мариупол. Но защо този град е толкова важен? Мариупол се намира на брега на Азовско море, което го прави част от така наречения сухопътен коридор към Крим, считан за една от стратегическите цели на инвазията. Освен това, населението на Мариупол надхвърля 430 000 души, което го прави един от 10 най-големи града в Украйна. Това е и голям икономически и индустриален център с множество заводи, както и голямо морско пристанище. През 2014 година сепаратисти, подкрепени от Русия, се опитват да завземат града, но плановете им са осуетени от новосъздадена паравоенна организация, известна като Азов. От тогава първоначално батальонът, а по-късно и бригадата на Националната гвардия, Азов, са разположени в района на Мариупол в продължение на 7 години, което превръща града в основна цел за нашествениците, които възприемат Азов като сериозна заплаха за своите цели. Заедно с Азов, който към онзи момент наброява около 100 бойци, 10 танка Т-64, както и няколко БТР и БМП-та, разположени в базите във Виноградное и Урзов край Мариупол. В отбраната участват и други подразделения, сред тях е 503-ти отделен батальон морска пехота, който действа съвместно с 36-та бригада морска пехота с обща численост от около 2000 бойци, разполагащи с 10 танка Т-80. Няколко БТР, БМП-та и гаубици. Тези сили са подкрепени от 109-та отделна бригада териториална отбрана и 23-та отделна бригада за охрана на обществения ред, всяка от които наброява приблизително 400 бойци, както и от около 200 полицаи, 500 граничари и 200 моряци, разполагащи с няколко малки кораба. Освен това подкрепа оказват и подразделения на 21-та бригада за охрана на обществения ред и 12-та бригада за оперативно предназначение. Всяка с численост от около 150 бойци, както и няколко БМП-1, в боевете участват и други подразделения с численост под 50 души всяко. Поради тази причина, за по-голяма яснота, те няма да бъдат разглеждани отделно, тъй като са действали съвместно с останалите сили за отбрана. Към 24 февруари срещу украинските сили Русия съсредоточава подразделения на 1-ви Донецки армейски корпус, който трябва да атакува града от изток. В неговия състав влизат части от 1-ва и 5-та мотострелкови бригади, 9-ти отделен морски полк и 11-ти отделен мотострелкови полк, както и отделен разузнавателен батальон, Спарта и гвардейски мотострелкови батальон, Сомали, още преди към тези сили да се присъединят руските подразделения. Нахлули на територията на Украйна през Крим, тази част от 1-ви Донецки армейски корпус значително превъзхожда защитниците на Мариупол по численост, разполага с няколко пъти повече танкове, бойни машини на пехотата и артилерия, както и се ползва с подкрепа от въздуха и от морето. Тези сили са допълнително усилени с над 10 000 военнослужещи от 150-та мотострелкова дивизия, която е задържана в резерв с цел осъществяване на пробив. В същото време, според наличната информация, украинците разполагат само с 2 зенитно-ракетни комплекса, БУК в района на Мариупол и не разполагат с противокорабни ракети.
В този район се е намирала и система за противовъздушна отбрана с голям обсек С-300, но тя не е изпълнявала своите функции, тъй като защитниците са се опитвали да я евакуират след успешен ракетен удар, при който е унищожен един от радарите П-14 на летището. Връщайки се към 24 февруари, катастрофалният разпад на украинското командване продължава и след първите морски и въздушни удари, когато химик в щаба на бреговата отбрана докладва на командира на полка Азов Денис Прокопенко с позивна «Реди с най-лошите новини». По-голямата част от висшето военно командване, както и персоналът, отговарящ за защитата на крайбрежието, са напуснали града. В резултат на това защитниците вече не разполагат с разузнаване, ресурси и централизирано командване. Ясно осъзнавайки колко безнадежна е ситуацията, Редис поема командването над всички подразделения, намиращи се в района, като фактически става ръководител на отбраната на Мариупол. През първия ден от нахлуването украинците успешно отблъскват по-голямата част от атаките по сравнително широк фронт от страна на ДНР. Прибързано подсилени с новомобилизирани и демотивирани бойци, повечето бригади на първи Донецки армейски корпус не успяват да пробият украинската отбрана. Единственият пробив се случва в селата Павлопил и Пищерик, днес Кълмивске, където нашествениците постигат незначителни териториални успехи. Украинската 9-та дивизия надводни кораби и 23-та е мариуполска част на бреговата отбрана, състояща се от няколко бронирани катера и граничния патрулен кораб Донбас, до края на деня поставят морски мини около мариуполското пристанище. Напълно отстъпвайки на противника по възможности, корабите по чудо се завръщат от мисията, след което цялото въоръжение е свалено от тях, тъй като то ще бъде много по-нужно на сушата. Много помрачна ситуация се развива западно от Мариупол. На 24 февруари приблизително 2000 бойци с над 30 бронетранспортьора от 810-та гвардейска бригада морска пехота извършват десант на около 70 км западно от града от 3 десантни кораба. Срещайки само неорганизирана съпротива, значителни руски сили, включващи 126-та бригада брегова отбрана, 2000 бойци от 177-ми армейски морски полк на Каспийската флотилия и подразделения на 19-та мотострелкова дивизия. Настъпват от Крим в посока Мелитопол с намерението бързо да достигнат Мариупол, движейки се по крайбрежието. Най-вероятно първоначалният план е бил десантът да се извърши поблизо до града или дори директно в пристанището на Мариупол. Но заради минирането на морето в последния момент руските морски пехотинци са били стоварени в съвсем друг град, украинците се възползват от този момент. Две малки групи бойци под командването на Богдан Крутевич с позивна ТАР, началник щаб на Азов, бързо достигат град Еманхуш. След кратко разузнаване те не откриват в района вражески сили и превантивно взривяват мостовете край Еманхуш и Стара Ялта. След това ТАР и неговата група се връщат в града, за да продължат планирането на отбранителните операции. На 27 февруари, след кратък обстрел на града, руските войски преминават по обходния път на Еманхуш. Сартана, Гнутово и Волноваха също се намират под постоянни атаки от руската армия. Междувременно 150-та мотострелкова дивизия и подразделенията на първи Донецки армейски корпус се приближават към големия завод Илич. От север украинците укриват два танка Т-64 с малък брой войници в индустриалния комплекс, създавайки впечатление, че там са разположени значителни сили. През нощта нашествениците докарват значителни подкрепления, за да започнат штурм на завода, но украинците са минирали главния вход, блокирайки там огромен брой руски войници, след като забелязват мините и унищожените бойни машини на пехотата по време на въздушно разузнаване. Нашествениците стигат до заключението, че са се сблъскали с голям и добре укрепен противников подраздел. Поради това насочват основните сили на 150-та мотострелкова дивизия в обход през Стари Крим, а бригадите на ДНР са прехвърлени за засилване на контрола над Макеевка и за поддържане на обкръжението. На 28 февруари руснаците навлизат в селото Полине, където решават да разположат голяма част от тежката си артилерия. От този момент нататък Мариупол ще бъде подложен на хаотичен, но постоянен обстрел. Новата линия на фронта принуждава защитниците да разтегнат своите сравнително малобройни сили. В резултат на това източният фланг, който само преди няколко дни е бил стабилен, започва да се срива. Първи отделен батальон морска пехота е принуден да се изтегли от Гнутово и Сартана на 1 март, взривявайки мостовете над река Кълмиус.
за да спечели малко време за подготовка на следващите отбранителни линии. Комуникацията с командването все още не е напълно възстановена, подразделенията на защитниците в Гнутово не получават адекватни заповеди. В резултат те не само се изтеглят, но и губят 3 танка, 1 бронетранспортьор и 1 БМП. Мостът в този район не е бил взривен поради неизправност на взривните устройства, което позволява на руснаците сравнително лесно да преминат реката. Тази поредица от проблеми и последвалото изтегляне на украинските подразделения означават, че вече няма смисъл да се удържа отбранителна линия на 7 км източно от града поради опасността от пълно обкръжение. Защитниците на Мариупол се укрепват на изток и североизток от града, на около 2,5 км от село Сартана. 1 март става и първият ден на пълното обкръжение на украинските сили в Мариупол. Една руска колона дори навлиза в района на Старий Крим, което може да се види на това видео. Те обаче попадат в засади на различни места, най-вероятно от страна на различни малки групи защитници. Съдейки по всичко, колоната се изтегля, след като губи няколко бронирани машини. Украинските сили постоянно се опитват да контратакуват и да пробият обкръжението, но през следващите няколко дни бавно се оттеглят към града. Контратаките на 56-та моторизирана и 54-та механизирана бригади извън града също са отблъснати, когато руснаците щурмуват село Розовка, създавайки условия за ново възможно обкръжение. На 6 март силите на отбраната се изтеглят от тухления завод в покрайнините на града, пропускайки там 102-ри полк на 150-та дивизия. Въпреки това, когато руснаците настъпват напред, те попадат под силен артилерийски и танков огън, губейки няколко машини в индустриалната зона на завода. След това пехотата на Азов, подкрепена от 3 танка, заема позиции и напълно унищожава нашествениците. В резултат украинците пленяват 2 руски танката, 7-2 батерии се изтеглят, ясно демонстрирайки, че дори в условията на пълно обкръжение украинската армия е способна да нанася тежки загуби на противника. Между населените места Еманхуш и Николско нашествениците устройват засада срещу украински конвой с използване на реактивни системи за залпов огън, Ураган и няколко автомобила от батальона Айдар, като превземат транспортните средства. Както се очакваше, решението да се изоставят източните покрайнини на Мариупол и да се организира отбрана вътре в града позволява на значително по-малките украински подразделения практически да спрат няколко бригади на 1-ви Донецки армейски корпус и да им нанесат значителни загуби. До 7 март руснаците на този фланг напредват съвсем слабо, само в района на Завод, Сателит и Виноградное. Разбира се, ситуацията на Запад е много по-лоша, тъй като украинците трябва да се противопоставят на механизирани подразделения на редовната руска армия. Между 4 и 8 март защитниците напускат Старий Крим и летището, което в продължение на 8 години е било една от основните бази на силите за отбрана на града. Също така на 8 март в района на Покровское украинците отблъскват руска атака, но въпреки това нашествениците достигат брега западно от града. Друга важна тема, която ще засегнем накратко, са така наречените «зелени коридори». От началото на март двете страни се опитват да договорят безопасни маршрути, по които цивилното население да може да напусне зоната на бойните действия. Съществуват обаче доказателства, че цивилни автомобили многократно са попадали под обстрел от страна на руснаците. Зелените коридори също са били използвани от нашествениците за атаки срещу украински позиции, което напълно противоречи на самата идея за тяхното създаване. Поради гореизложените причини пълната евакуация на цивилното население на града става невъзможна. Важно е да се отбележи, че евакуацията на възможно най-голям брой хора е била в интерес на Украйна, тъй като това е освобождавало войските от тежестта по защитата и снабдяването на цивилните. Тази идея се потвърждава и от факта, че именно Украйна, а не Русия, се е опитвала да организира преобладаващата част от мисиите за евакуация на цивилното население. Следователно възпрепятстването на излизането на цивилното население е било част от руската стратегия, която значително е увеличила броя на жертвите сред жителите на Мариупол. В комбинация с постоянните атаки срещу цивилната инфраструктура и широкото използване на оръжия с ниска точност в гъсто населени райони, тези фактори водят до десетки хиляди жертви сред цивилното население. На 9 март пехота и бронирана техника от 11-ти отделен мотострелкови полк на ДНР се придвижват от Калиновка към Завод, Сателит и навлизат в покрайнините на града, където срещат значителна съпротива. На следващия ден нашествениците засилват натиска, заемайки допълнителни позиции в града.
руснаците променят тактиката си, тъй като първоначално са планирали да навлязат в Мариупол с колони още в първите дни на войната. Но са се сблъскали с безпрецедентна съпротива. От този момент нататък нашествениците усилват периметъра на обкръжението с резервни подразделения и се опитват да открият слаби места в отбраната чрез малки атаки. Руските танкове често се опитват да потиснат или дори напълно да унищожат украинските позиции в сгради и по пътищата от голяма дистанция. За да ускорят процеса, командването на 29-та руска армия прехвърля 810-та морска бригада от Енергодар към Мариупол. За да подпомогне 19-та мотострелкова дивизия в настъплението и към града от север. Фактически и 19-та мотострелкова дивизия е изтеглена от предишните си позиции северно от Мариупол, което показва колко скъпа е била обсадата за Русия и как тя е повлияла на други фронтове. В същия ден руската авиация нанася въздушен удар по детска болница и родилен дом. Няколко дни по-късно окупаторите бомбардират и местния драматичен театър, който служи като едно от основните убежища за хората. Останали без дом, от външната страна на сградата цивилните, които се укриват вътре, изписват думата «деца» на руски език, за да обозначат обекта като невъоръжена цивилна цел. Руската артилерия също така унищожава цивилната инфраструктура, особено търговските центрове, умишлено създавайки недостиг на храна, вода, електроенергия, отопление и средства за комуникация. Трябва да се отбележи, че в началните етапи на обсадата това не оказва значително влияние върху защитниците, тъй като те разполагат със собствено комуникационно оборудване и запаси. На 12 март нашествениците съсредоточават усилията си върху пробив на западния фланг на града, напълно унищожавайки с танков огън отбранителните позиции край супермаркета метро на улица Куприна. След това руски бронирани колони навлизат в покрайнините на централния район, опитвайки се да напреднат по проспект Мир и по паралелните улици. Украинците са принудени да се изтеглят, но 10 бойци от 73-ти морски център за специални операции и други малки подразделения организират ограничена контраатака, при която руснаците губят един танк, 7-2 и 2 бронетранспортьора. Друга колона руски бронетранспортьори и танкове се сблъсква с украински БТР-4, който унищожава няколко машини с автоматичното си оръдие. Украинската пехота също участва активно в боевете по тесните улици, като унищожава руски машини, които нямат достатъчно пространство за маневриране. В крайна сметка руснаците не успяват бързо да преминат през централния район и затъват в ожесточени градски боеве. Скоро, осъзнавайки неспособността си да напредват, нашествениците просто преминават към пълно унищожаване на северозападната част на Мариупол с артилерийски и танков огън. Това ясно се вижда на сателитните изображения. На следващия ден между 60 и 80 бойци от руския спецназ от 22 и 346 отделни гвардейски бригади със специално предназначение проникват в града от изток с лека бронирана техника. Те се укрепяват в една от сградите в близост до Азовстал, но веднага попадат под артилерийски удар от страна на Азов, който унищожава техните превозни средства. По-късно районът е прочистен от подразделение за бързо реагиране на защитниците, които показват последствията от този бой в публикувано видео. На 15 март руските войски атакуват морското пристанище на Мариупол, повреждайки с ракети и дронове украинските военни кораби Лубни и Кременчук. Военнослужещи от 9-та дивизия надводни кораби се евакуират от пристанището и се присъединяват. На запад руснаците съсредоточават сили от 810-та бригада, за да атакуват отново проспект Мир. Украинците не са в състояние да устоят на толкова мощно настъпление и се изтеглят, оставяйки пътя към центъра на града отворен. Руснаците се възползват от това, опитвайки се да хвърлят колкото е възможно повече механизирани сили към площад Свобода. Атаката обаче бързо губи темпо, тъй като руските танкове попадат в засади от всички страни. Движейки се по барикадирани и полуподготвени улици, една от тези засади е заснета от дрон. Руски танк Т-72 се изтегля от центъра на града, когато внезапно е поразен от две противотанкови управляеми ракети или РПГ в близост до площад Свобода. След като танкът е обездвижен, той получава трето попадение, което окончателно го унищожава. Двама членове на екипажа, които оцеляват, се опитват да се евакуират. Но четвъртият и петият удар унищожават танка и екипажа напълно,
тъй като този Т-72 е напускал центъра на града и се е опитвал да се изтегли по проспект Мир, може да се направи изводът, че руските подразделения, които са навлезли в Мариупол от тази посока, в крайна сметка се изтеглят, укрепявайки се на няколко нови позиции вътре в града, но без да успеят напълно да разгромят украинската отбрана. Междувременно малък разузнавателен отряд от руската 150-та мотострелкова дивизия прониква на територията на завод Илич и влиза в престрелка с украинските сили. Всички руски войници са убити, тъй като се придвижват директно към предварително подготвени украински позиции. По-късно, когато защитниците претърсват телата, с изненада откриват тялото на Олег Митяев, един от 20-те генерал-майори, изпратени в Украйна, и командир на цялата 150-та мотострелкова дивизия. С голяма вероятност отрядът на Митяев погрешно е навлязал в украинските позиции. Този успех позволява на защитниците да се здобият с конфиденциални руски документи, свързани с плановете за нахлуването. На 16 март нашествениците постигат значителен напредък, пробивайки през източната част на града и достигайки покрайнините на завод Азовстал, настъпвайки по улицата Ганокска. Това значително влошава способността на защитниците да отбраняват източния район на града. Тъй като силите там са почти напълно обкръжени от значително по-многочислен противник, Азовстал е голям металургичен комбинат, в който са работили около 12 000 работници, и който заема площ от почти 11 квадратни километра. Под многобройните административни сгради, складове и цехове комплексът разполага с бункери и мрежа от тунели с обща дължина около 24 км. Тези подземни нива са били изградени за защита от ядрени удари и представляват идеални укрития по време на бомбардировки. Промишлените сгради са изключително подходящи за организиране на засади и създаване на множество отбранителни линии. Украинците се сражават за всяка сграда. В хода на постоянните атаки загива руският офицер Андрей Палий. Той е заместник-командир на целия Черноморски флот на Русия и, по ирония на съдбата, е роден в Киев. Украинците също търпят загуби. В същия ден командирът на 2-ри батальон на Азов Никита Наточи с позивна Разда е тежко ранен по време на отблъскване на атака. Лев Пашко с позивна Хорус го заменя, след като Разда става един от първите украински военнослужещи, евакуирани от Мариупол с хеликоптер. Представители на Азов в Киев, заедно с главното разузнавателно управление, разработват тази отчаяна операция с цел доставяне на припаси и личен състав в града. На обратния път хеликоптерите са празни, поради което е взето решение да се евакуират и ранените по въздух. Пилотите трябва да прелетят около 100 км зад фронтовата линия на възможно най-ниска височина в напълно контролиран от Русия въздушен простор. Хеликоптерите са лишени от цялото си въоръжение, за да могат да превозят възможно най-голямо количество припаси. Маршрутът на полета като цяло изглежда по този начин, но често е бил променян от съображения за сигурност. Първият полет е извършен на 21 март. На всеки хеликоптер е имало по 2 пилоти и 3 оперативни служители от ГРУ. Мисията е била отлагана няколко пъти и е започнала от летището в Днипро в 4 часа сутринта. Целта на този полет не е била само доставката на боеприпаси и евакуацията на тежкоранени, но и доказването на това, че достигането до Мариупол по въздух изобщо е възможно. След пристигането първите хеликоптери доставят преносими зенитни и противотанкови системи, от които защитниците изпитват остър недостиг. Съдейки по видеозаписите, товарът включва и първите терминали STARLINK, което значително подобрява комуникацията с обкръжените защитници на града. Офицер от главното разузнавателно управление на Министерството на отбраната с позивна Флинт, участвал в този първи полет, разказва, че първата доставка е извършена с 2 хеликоптера Ми-8. Те прелитат покрай крановете на Мариуполското пристанище и се спускат на територията на Азовстал, като остават на земята само около 20 минути. По време на записа от мисията група бойци от специално подразделение бързо разтоварват припасите от хеликоптерите, докато ранените са пренасени на борда. Роторите на Ми-8 продължават да се въртят дори на земята, за да може хеликоптерът незабавно да излети при извънредна ситуация. Такива извънредни ситуации действително възникват, например когато руснаците обстрелват мястото за кацане с реактивна артилерия. На 31 март руснаците свалят първия украински хеликоптер, който евакуира ранените на обратния път. В близост до самия Мариупол, по думите на Григорий Ситник,
заместник-командир на 12-та отделна бригада армейска авиация. Сваленият хеликоптер е бил част от петата мисия до Азовстал. В тази мисия, за разлика от всички предишни, са участвали 4 хеликоптера Ми-8 и един ударен Ми-24. Обикновено полетите са се изпълнявали с 2 хеликоптера Ми-8, след пристигането ударният хеликоптер Ми-24 влиза в бой с руските сили около Азовстал, за да ги отвлече, докато хеликоптерите Ми-8 се намират на земята. След успешното прехвърляне на припаси, следващата логична стъпка е опитът да се доставят подкрепления, от които Редис изпитва остра нужда за продължаване на боевете. Бившият командир на полка Азов Максим Жорин разказва, че желаещите да полетят и да бъдат стоварени в Азовстал са били много повече, отколкото е било възможно да се превозят в рамките на една или две успешни мисии. Тези хора от самото начало са разбирали, че това е билет в една посока, тъй като след стоваряването в Мариупол никой не би могъл да ги евакуира обратно. Жорин предлага Олег Катрич с позивна Келт за командир на подкреплението, което трябва да бъде стоварено в Мариупол. Келт е участвал в боевете през 2014 година като командир на минометен взвод и е бил родом от града. След раняване и рехабилитация той живее с семейството си в Словакия. Въпреки това на 24 февруари той се завръща в Украйна, за да продължи борбата след 4-годишно прекъсване. След като научава за операцията с въздушния мост, Келт незабавно се съгласява да оглави първата група и участва в планирането на маршрута на полета. Рискувайки живота си, подкрепленията успешно са стоварени в Мариупол и незабавно влизат в ожесточени боеве около града. Келт загива в бой на 26 март, защитавайки улицата, на която преди това е живял. Общо Азов, заедно с главното разузнавателно управление. В рамките на 7 въздушни мисии доставя в обкръжения град 72 доброволци, сред които има медици и военнослужещи. Те също така прехвърлят максимално възможното количество боеприпаси, противотанково оръжие и средства за комуникация. Хеликоптерите са били натоварени до краен предел, но въпреки това, при тези изключително опасни условия, първите 4 полета са проведени без загуби. Започвайки от петата мисия, следващите 3 хеликоптерите са свалени, а един от тях е бил поразен от ракета от преносим зенитно-ракетен комплекс, която не е избухнала, благодарение на което пилотът по чудо успява да се върне в Днипро. Бавният напредък и огромните загуби принуждават руското командване да усили фронтовата линия в Мариупол с допълнителни сили. Този път това са над 1000 бойци от чеченското подразделение за бързо реагиране Ахмат. До 22 март руските войски, особено 810-та бригада, отново пробиват в западната част на Мариупол по същия широк проспект Мир, който са се опитвали да използват и по-рано. Тук те са посрещнати от 2 украински танката, 6-4 и пехота, разположена по покривите на сградите. Защитниците продължават боевете в този район известно време, което се вижда и на видеозапис, направен на 28 март. На него украинската пехота, подкрепена от БТР-4, води боеве в градска среда в непосредствена близост до проспект Мир. На тази ключова улица, водеща към центъра на града, е заснето и друго бойно стълкновение, при което защитниците използват дрон за коригиране на минометния огън. Разбира се, това е само малка част от боевете за този проспект. По време на атаката срещу украинските позиции загива командирът на 810-та бригада, полковник Алексей Шаров. Неговият заместник, полковник Владимир Криволапов, който поема командването на бригадата, също загива 5 дни по-късно. На следващия ден, 29 март, един от командирите на подразделението, Ахмат Руслан Геремеев, е тежко ранен и евакуиран от града. Подобни загуби сред командния състав са надежно доказателство, че украинците водят ефективна отбрана, дори когато са принудени да отстъпват. С всеки изминал ден обкръжението става все по-плътно, тъй като защитниците също понасят загуби и се сблъскват с остър недостиг на противотанково въоръжение. В периода между 29 март и 7 април руснаците извеждат от бой някои подразделения на 810-та бригада морска пехота поради изключително високи загуби. Според някои данни те достигат около 85%. Същото се отнася и за някои подразделения на 150-та мотострелкова дивизия, която като цяло губи поне 1/3 от личния си състав. Макар тези оценки да могат да изглеждат прекалено високи, те изглеждат логични,
ако се вземат предвид десетките руски офицери и командири на подразделения, които са убити или ранени през този период. Приблизително по това време на видеозаписите се появяват украински БТР-4, които ловуват руски танкове. Една такава засада се случва в западните покрайнини на града, село Покровское. На видеото се вижда как два руски танка се движат по улица Транспортная, когато започват да получават попадения отзад. В нощта на 3 срещу 4 април 501 отделен батальон морска пехота, който държи позиции в обкръжение на територията на завод Илич, капитулира след неуспешен опит за пробив на север. Този маньовър и до днес остава трудно обясним и може да подсказва, че част от бригадата, състояща се от около 250 души, съзнателно е сложила оръжие. Според някои свидетелства капитулацията е инициирана от командира на 501 батальон, който е убедил личния състав, че ще се направи опит за пробив, но вместо това ги е отвел в предварително подготвен капан. На 8 април руските сили започват штурм на металургичния комбинат Азовстал, който се превръща в основна база на силите за отбрана на града. Въпреки това украинците все още контролират няколко района в града, което предотвратява провеждането на многопосочна атака срещу тяхната база. Защитниците продължават активни бойни действия и по тясната ивица край брега, като по това време се появяват видеозаписи на унищожаване на допълнителна руска техника. Този обстрел е осъществен именно в този район и най-вероятно е извършен с минохвъргачки или по тежка артилерия. Междувременно руснаците установяват огневи контрол над Проспект, Металургов и напредват още понавътре. Изправени пред сериозна опасност от пълно обкръжение, украинците продължават боевете и в източните предградия на града. Това е типична засада, организирана от Азов, заснета именно в този район. Руски БМП-2 и отделение пехота са унищожени в близост до местна църква. На 10 април остатъците от подразделенията на 810-та бригада морска пехота и силите на ДНР завземат южния бряг в района на завод Азовстал. По време на този щурм приблизително по същото време в бой загива руският генерал-майор Владимир Фролов, заместник-командир на 8-ма руска армия, остатъците от силите на 36-та бригада морска пехота, които се намират в обкръжение на територията на завод Илич. Осъзнават, че няма да могат дълго да удържат позициите си поради недостиг на припаси. Решението да се направи пробив през руските линии към съюзническите сили изглежда очевидно, но се появяват два различни плана. Редис предлага пробив в посока Азовстал, докато командирът на 36-та бригада морска пехота Владимир Баранюк смята, че единственият жизнеспособен вариант е пробив на север. Този конфликт се превръща в начало на още една трагична капитулация. На 11 април Баранюк не се подчинява на заповедите на Редис и, формирайки колона, повежда част от 36-та бригада морска пехота на север. Колоната обаче бързо попада под интензивен артилерийски обстрел и се разпръсква, губейки по-голямата част от техниката си. Според някои данни няколко танка и малки групи войници успяват да достигнат украинските позиции край Мариупол. Но самият командир на бригадата заедно с около 1000 свои подчинени попада в руски плен. В същото време около 500 бойци от 36-та бригада морска пехота, водени от Сергей Волински с позивна Волина, излизат от обкръжението и се присъединяват към силите на Азов на територията на комбината Азовстал, изпълнявайки заповедта на Редис от 12 април. Те практически не срещат съпротива, когато се придвижват по улиците на града под прикритието на нощта. Тъй като Владимир Баранюк попада в плен, нов командир на 36-та бригада морска пехота става Волина. Натискът върху защитниците се засилва след капитулацията на част от бригадата. Боевете вече се водят в непосредствена близост до Азовстал. Дори при тези условия видеозаписите показват високи загуби сред руските сили вследствие на точен минометен огън от украинска страна. Например, на тези кадри се виждат повече от 10 руски превозни средства, унищожени на едно място от плътен огън. Вероятно там нашествениците са имали команден пункт или временна база. До 14 април защитниците отново се оказват разделени, тъй като в района на пристанището са отрязани подразделения на Украинската гранична служба, Азов и Националната гвардия. Командирът на 2-ри батальон, Азов, Хорус, поема ръководството на пробива към Азовстал в нощта на 14 срещу 15 април.
Украинците натоварват в бронираната техника всичко и всички, които могат, и се отправят напред, пробивайки си път с бой. Те бързо са засечени от руски безпилотни летателни апарати и артилерийските удари започват да унищожават значителна част от украинската техника. Въпреки това първата група успява да разчисти коридор към Азовстал, докато втора група защитници, която не разполага с техника, използва същия тесен коридор за отстъпление пеша. Мостът, свързващ града с завода, обаче бързо е разрушен от руската артилерия. В резултат втората група, която се движи пеша, попада в капан на брега на река Калмиус. Под постоянен артилерийски обстрел украинците организират преминаване на реката с помощта на въжета и изоставени дървени лодки. По време на ръководството на тази операция, Хорус е ранен на отсрещния бряг спрямо Азовстал, а лодката засяда в средата на реката. В последния момент, Редис дава разрешение за спасителна операция и група бойци от Азов помага на Хорус и останалите да преминат реката. Операцията завършва с относителен успех, но въпреки че украинците избягват съдбата на пленената част от 36-та бригада морска пехота, те все пак губят десетки бойци по време на пробива и са принудени да изоставят по-голямата част от бронираната техника и жизнено важните припаси, осъзнавайки, че в района на Азовстал вече са съсредоточени по-голямата част от украинските сили. Руснаците още повече засилват въздушните удари по заводския комплекс. Те започват активно да използват и стратегически бомбардировачи Ту-22 с много помощни противобункерни бомби. Ситуацията се усложнява допълнително от факта, че в Азовстал заедно с украинските военни се намират и около 1000 цивилни лица. Твърденията, че те са били използвани като жив щит, не отговарят на действителността. След почти 2 месеца в пълно обкръжение украинските военни започват да изпитват остър недостиг на медикаменти, храна и вода. Споделянето на оскъдните ресурси с цивилното население е бреме, което защитниците понасят до началото на евакуацията на мирните жители с посредничеството на ООН и Червения кръст, започнала на 1 май. От гледна точка на защитниците би било по-ефективно да се отделят от цивилните, но това е било невъзможно по морални причини. Поради това всички твърдения за използване на тактика на жив щит от украинска страна са абсурдни и напълно контрапродуктивни в тези условия. Подобни обвинения по-скоро характеризират тези, които ги разпространяват, отколкото защитниците на Мариупол. До 25 април въздушните и артилерийските удари значително се засилват. Само в нощта на 27 срещу 28 април по територията на Азовстал са нанесени около 50 въздушни удара, което води до частичен срутване на тунелите, в които се намират ранени и цивилни, както и до пълното разрушаване на подземната операционна зала. След всеки масиран обстрел руските войски започват щурмове на завода, но всеки път са отблъсквани, тъй като украинците ефективно използват сложния терен и заводските сгради за отбранителни цели. До 12 май всички цивилни са евакуирани от Азовстал, но защитниците продължават съпротивата. На 16 май украинското военно ръководство издава заповед всички защитници на Азовстал да прекратят съпротивата, да сложат оръжие и да напуснат територията на завода, предавайки се в плен, с цел запазване на живота им. Слава на Украйна! 86 дни отбрана на Мариупол. Висшето военно ръководство дава заповед за запазване на живота и здравето на военнослужещите от гарнизона и за прекратяване на отбраната на града. Въпреки тежките боеве, кръговата отбрана и пълната липса на снабдяване, постоянно са подчертавани 3 основни приоритета: цивилните, ранените и загиналите. Цивилното население е евакуирано. Тежко ранените получават необходимата медицинска помощ и са евакуирани с последващ обмен и транспортиране на територия, контролирана от Украйна. Що се отнася до загиналите герои, процесът по издирването и връщането им продължава и има надежда, че в близко бъдеще близките и цяла Украйна ще могат да ги погребат с почести. Тази стъпка е предприета след постигане на договореност с руското военно командване за гарантиране на относителната безопасност на украинските военнослужещи, въвлечени в вече очевидно загубена кампания. Украинците, които приемат, че това е последната им битка, се съгласяват да се предадат, за да дадат шанс за оцеляване на повече от 500 свои тежко ранени бойни другари. Между 17 и 20 май 2439 украински военнослужещи напускат Азовстал и попадат в плен. В нощта на 28 срещу 29 юли 2022 година руските сили извършват масово убийство на украински военнопленници от Мариупол, като обвиняват Украйна за взрив в лагера за военнопленници в Оленивка.
Загиват 53 пленници, а над 130 са ранени. В нарушение на всички норми на Женевската конвенция лагерът е разположен от руската страна в непосредствена близост до фронтовата линия, което позволява на Русия безпочвено да твърди, че Украйна е обстреляла собствените си войници. На 21 септември Турция посредничи за ново споразумение между Украйна и Русия. В рамките на този обмен Украйна за първи път получава малка група защитници на Мариупол в замяна на руски военнопленници. Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Орек Хоменко, офицерът от Азов Сергей Волински и Денис Шлега, командир на 12-та бригада за оперативно предназначение, също са освободени, но съгласно споразумението трябва да останат в Турция до края на войната. От този момент нататък защитниците на Мариупол постепенно са освобождавани в рамките на последващи размени, въпреки че Русия декларира намеренията си да ги преследва съдебно. На 8 юли 2023 година всички петима офицери се завръщат в родината си след преговори между Украйна и Турция. Руската страна не е уведомена и не е потърсено нейното съгласие. На 4 август 2023 година Денис Прокопенко се връща към изпълнение на задълженията си като командир на 12-та бригада на Националната гвардия на Украйна Азов. Така обсадата на Мариупол остава в историята като една от най-ожесточените битки по време на пълномащабното руско нахлуване в Украйна. Непреклонните украински военни, които издържат 86 дни непрекъснати боеве в пълно обкръжение, се превръщат в национални герои, символизиращи идеята, че човешкият дух, волята и решимостта могат да променят хода на войните. На стратегическо равнище украинците успяват да отклонят значителни руски сили от Запорожкия и Николаевския фронт, което позволява на други отбранителни формирования да се подготвят за контранастъпления. В същото време тази битка е и тежък удар за Украйна. Загубата на цяла бригада морска пехота и на значителна част от Азов вероятно представлява една от най-големите еднократни загуби за украинската армия в тази война, поради саботаж, некомпетентност или по-скоро комбинация от двете. Градът не е бил подготвен за отбрана, а позициите са били изграждани прибързано едва след началото на нахлуването. Същото важи и за снабдяването, тъй като защитниците са се сблъскали с остър недостиг на всичко необходимо още от първите дни. Висшето украинско военно ръководство, отговарящо за това направление, проявява нерешителност и реагира твърде бавно на възникващите заплахи, оставяйки вземането на ключови решения в ръцете на Денис Прокопенко. Въпреки че той действа професионално и в известна степен спасява ситуацията, към този момент поражението в битката вече е било неизбежно. След края на обсадата Украйна губи достъпа си до Азовско море. А окупатурите създават сухопътен коридор към Крим, което подобрява тяхната военна логистика. Русия също така успешно реализира операция по обкръжение в Мариупол, след като не успява да постигне същото край Киев. Въпреки това, благодарение на професионализма и решимостта на украинските защитници, противникът не успява да извлече решаващо стратегическо предимство от обсадата. Битката по нищо съществено не се различава от други щурмове на големи градове в тази война, при които руските сили първо унищожават до 90% от сградите и инфраструктурата, а след това навлизат в практически напълно разрушен град. Тези събития повдигат и въпроса за използването на цивилната инфраструктура за отбрана. Както и да звучи за някои, защитата на всеки град в историята винаги е разчитала не само на армията, но и на цивилната инфраструктура, тъй като животът на всеки войник зависи от укритията и позициите, които именно тя осигурява. Това обаче не оправдава тоталното и безразборно унищожаване на цивилната инфраструктура. Например, украинците не е било необходимо да разрушават напълно град Херсон, който е бил по-малък от Мариупол, за да го освободят. Руските сили там също понасят тежки загуби. По множество оценки в Мариупол Русия губи над 5000 души, включително повече от 10 офицери и най-малко 2 генерали, както и значително количество бронирана техника. Украйна също понася тежки загуби, около 100 загинали. А останалите защитници попадат в плен. Най-тежко обаче е пострадало цивилното население. Броят на жертвите вероятно достига десетки хиляди. Самият град е превърнат в пълни руини, които и до днес напомнят за жестокостта на нахлуването и цената на свободата.